Вие гледате Code Health TV, а това е предаването, в което срещаме спорт, изкуство и бизнес в един триъгълник, чийто общия гли са винаги с бор 180 градуса. Това е така, а пък днес имаме един наш колега, колега подкастър, колега, който също обединява няколко така гли в себе си, спорта, мотивацията, правилното съдържание, Жоро Ненов. Как си, приятели? Много добре, благодаря ви за поканата. Много е приятно, уютно и много се радвам, че отново ще продължим разговора. Уви, този път няма да успеем да стигнем тези 3 часа, които направихме последния път. Да, така е, така е. Всъщност ти си човек, който се занимава професионално с подкастинг. Как би обяснил на един наш зрител на предаването 180 градуса, какво работи един професионален подкастър? Нека да първо да се дистанцираме от думата професионален, защото да, това ми носи средствата, с които си плащам найема и сметките. Значи но си е професионално. Да, но не много повече от това. Нали? Тоест, правя го, защото може би съм го правил достатъчно дълго време, за да започне самото съдържание да, как да кажа, да ми се отплаща за вложеното време и усилие. Тъй като има един тренд, който аз забелязвам, нали, една тенденция хората да правят неща, копирайки други. Mm-hmm. Други хора, други успешни бизнеси, ето, например. Това е малко се чувствам в момента като правенето на магазини, мини магазинчета в Зората на демокрацията или пък на пици на парче. Да. И това върви, значи е легитимен бизнес и всички го правим. Само че за мен лично, за да отговоря на твой въпрос, Орлине, за да започнеш да изкарваш средства от каквото и да е, ти трябва да вложиш много време и усилия в него. И когато аз така бивам представен по този начин, се чувствам малко притеснен, защото хората най-вероятно не знаят, че имам 236 епизода към днешния момент, които съм записал, голяма част от които на дивана, в къщи, часове с разговори с невероятно интересни хора. И това реално кара хората, които ме слушат, реално да ме подкрепят и компаниите, които виждат в свръхчовека ценностите, които имам аз и които проекта има, да кажат, това е нещо, с което ние бихме искали да се асоциираме. А не да се снимам всяка сутрин във фитнеса и да казвам сега, дайте ми ни добавки тук и ще стана професионален инфлуенсър. Да. А те все повече навлизат подкастите, да не говорим за навън, но и в България вече се родиха стотици сигурно подкасти излизат на всеки месец. Виждаш ли ти бъдеще за, както го казахме, професионалните подкастери? Така да се развие културата, така да се развие бизнеса, че в момент да има наистина професионални подкастери, които да се изкарат да правят само това. Ами абсолютно да, и моят случай според мен е доста показателен, че това е напълно възможно. Дори си спомням, имаше един страхотен фестивал на Асоциацията на европейските журналисти, в което аз членувам, на тема за подкастите ставаше въпрос. И дори там ме попитаха как виждам подкаста, как виждам свръхчовекът с Георги Ненов след една година. И аз им казах, че го виждам с поне 4 души на трудов договор. Да. Което към момента мога да кажа, че с промяната от Patreon към другата платежна платформа, която в момента подготвяме за имплементация, което пък сме взели от друго супер готино българско НПО тук там, сдружение тук там, които правят невероятни неща. Всъщност ми се иска да се увеличат и подкрепата на хората, които слушат свръхчовека, намират го за полезно, интересно, вдъхновяващо и по този начин да мога да кажа, окей, имаме възможност да плащаме 2 или 3 заплати на хора, които напълен или на няколко часа да могат да се занимават изцяло с съдържанието на свръхчовек. В момента имам само доброволци, да, екип от 10 души, но аз обичам да взимам хора в екипа, които първо са проактивни и искат, второ са такива, които имат правилната нагласа, т.е. искат да се развиват и да дават, да допринасят, имат сходни ценности на мен и съответно са на по-ниско ниво, т.е. те могат да се развиват, правейки това, което всички заедно правим, т.е. подкаст. И до този момент това е доста, доста успешно, защото никога не съм вярвал, започвайки подкаст с един мой приятел, който просто продуцираше музика и ми беше аудиоинженер, аз така го наричам, но той реално си е продуцент на музика, Радо. До сега 236 епизода по-късно, в които имам монтажист, Ана Мария и Яница се грижат за WordPress, за съдържанието на сайта, имаме стажант, който пише статии за стари епизоди, имаме дизайнер, имаме един невероятен екип и на всичкото отгоре доброволците допринасят, като примерно част от тях са IT специалисти, направиха
списък с всички книги във всички епизоди, които е споменано, което е много, защото всеки казва, абе ти някъде имаш ли списък с всичките книги, които твоите гости казва. Да, сещам се един друг подкаст, който има нужда от такъв списък, но няма да го съобщя в момента. Основното нещо на свръхчовека всъщност са мотивиращите истории. Точно така. Смяташ ли, че в България имаме дефицит на такива истории? Някакси ние винаги разказваме лошото. Ние винаги казваме, бе, това моят приятел почна, еди, какво си, знаеш, какво стана? Прецака се. Ние нямаме като че ли в културата ни по някакъв начин, колкото и клиширано да звучи, не обичаме история за успеха. Ами, много интересно сега точно в контекста на изборите, че точно това се случва. Всички са таки, сега да. тази или онази партия, дали сега ще се провали или не очаквам нищо хубаво да се случи, да. Което е точно това, което Орлин казва, просто е в различен контекст, общо взето едно и също нещо. България има остра нужда от положителни истории и се радвам, че някак си това съм го усетил, правяки подкаст. Аз го започнах просто с един разговор с един таблет на масата. Не беше мислено като подкаст, който ще стигне след 5, 6, 7, 10 години. Двете главни идеи бяха, аз мога да общувам с тези хора, а и мога да запознавам хората, които не могат да общуват с тях с техния път. И второто беше, ще го правя една-две години, пък каквото стане. И то пък какво стана? Нали? Напуснах си корпоративната кариера, за да се върна от Хамбург на Германия в България, за да правя именно подкаст. Така, България, освен свръхчовек, когато започвах, имаше успелите, сега има и други медии, които се занимават именно с положителни новини. И това е страхотно, защото може би ни писна да започваме вестник, който Хикс от винаги от последната страница, от синята лампа, от какво е последното престъпление, какво е лошото нещо, което се е случило. Старата журналистическа максима, че лошата новина ти продава, емисията продава, вестника, да. Ми генерира импресии малко или много, нали? Да. Хората искат да дойдат да видят какво лошо се е случило, защото мозъка казва, пази се, нали? Това е нещо лошо, ти трябва да знаеш кой е този квартал, дето има нали, нарковойна и такива глупости. А пък същевременно хората се чувстват потиснати от тия новини. Те сякаш се чувстват, че право нищо смазани, не зависи от тях. Смазани. Обаче продължават да ги употребяват. Това е, да. Това е най-интересното, защото продължават. Нито една медия няма да пусне лоша новина, ако тя не генерира някакъв трафик. Така че ние все пак ги търсим тия лоши новини. Търсим ги, да, от гледна точка на това да оцелеем, но пък когато ти си дадеш сметка, че това те кара да се чувстваш безсилен, тогава си казваш, аз искам ли да продължавам да вкарвам това съдържание в главата си, за да се чувствам сякаш абсолютно нищо, а не зависи от мен. А то много неща зависи от теб. Например, не си хвърли фаса, нали, през прозореца, не си хвърли бокуците на земята. Онзи ден с приятелката ми вървейки, просто един човек си махна целофан от цигарите и се опита да го хвърли в Перовската река. За радост вятър успя да го задържи на преваза, нали, на преваза там на моста, ни го взехме и го изхвърлихме. Казахме, да, няма проблем, ние ще се справим, нали, с тази трудна задача. Успяхме да го направим, хората започват да хвърлят разделно, хората помагат един на друг. Пред мен се случи една жена да падне, някои човека спряха веднага да й окажат помощ. Дойде едно момче, което каза, аз съм неин съсед, знам къде живее, качи в колата. Много, аз виждам хубавите неща. Само че когато си фокусирал да виждаш черните коли, ти не виждаш червените коли. Не виждаш и хубавите неща. И е хубаво да виждаме хубавите неща. Разбира се, не става въпрос да сме с розовите очила и да не виждаме, че се случват не само хубави неща, но и тази гражданска отговорност към това да отбелязваме и да се радваме на положителното е страхотно. И забелязвам, че във Фейсбук става така. Виждат се хубави неща и хората ги споделят. Ти преди малко каза за хората, които помагат, а същевременно ти помагаш по някакъв начин на тези хора. Ние живеем в едно общество, което всичко е свързано с пари. Ти, ако ми дадеш една услуга, аз трябва да ти я заплата за нея. И то трябва да ти заплата с пари. А пък ти работиш и с тези хора и това, което каза, взимата помощ на разменени услуги. В смисъл, аз ще ти помогна, ама аз не чакам от тебе да ми помогнеш, но евентуално и това ще се върне. Какво мислиш за това? Очевидно ти го виждаш, че нещо, което влиза, ти успяваш да работиш по този начин. Смяташ ли, че вече хората започват да си помагат по този начин, без да очакват някаква моментално нещо да и се заплати за техния труд? Според мен, тук е хубаво да кажем, че не е лошо човек да иска пари за труда си. Напротив. Тук просто казваме, че когато някой изгражда нещо ново, т.е. така наречената сцена или екосистема на подкастите, аз не съм отказвал на нито един човек да дойде при мен и да каже, абе, имам нужда да ми кажеш каква техника да си взема, как да започна подкаста, какво да се опитам да направя. Защото аз този път съм го извървял. Аз съм го извървял по най-изгодния начин, с 0 лева и съм стигнал до техниката, с която снимам в момента, една от
една от причините изобщо да има видео на свръхчовека сте вие, момчета, и това, че вие ми ударихте едно рамо и казахте, бе, тук не можеш да вземеш тази камера, да снимаш с нея, нямаш как да стане без това. Така че не, някакси хората, които имат еднакви ценности и еднакво виждане за живот, те се намират, те си помагат. И когато ти, примерно, ми се обадиш, те си кажеш, бе, тук ми трябва, примерно, някакво устройство, някаква техника, може да ни, да ни помогнеш. Винаги, в смисъл винаги. И тук не става въпрос за пари, тук става въпрос за това да помогнеш, да допринесеш, за някой да продължава да се развива и да успява. Което, според мен, хората започнаха да го усещат, когато вече, може би, отлепихме дъното, така да се каже. Защото когато нямаш хляб в магазина или храна на масата, е много трудно да очакваш, че хората ще мислят за това как да си помагат. Те трябва самите те да се чувстват живи, стабилни, стабилни в живота си. И според мен тази нагласа да си помагаме един на друг, може би мой начин винаги е бил да създавам приятелства, но никога не съм разбирал колко е ценно действително да имаш приятелство. И тук не говорим за тази реципрочност на аз ти давам, ти ми дължиш услуга, за да ти дам услуга. Не, аз винаги давам безвъзмездно и когато бях най-долу в моя живот, когато бях станал без работа, когато бях така допуснал доста сериозни грешки и така се самоподведох да напусна, си дарох сметка за една много интересна притча, която няколко пъти се завъртя в моя живот, притчата за рибаря. Там един рибар вижда на един мост един човек, който иска да се самоубие и го вика, бе, момче, ела. И той, нали, самоубиец, решил, че няма да скача и ще слезе да види рибаря какво пък толкова има да му каже. И рибаря му казва, виж, тук има една специална бележка, аз ти я давам, прибери се вкъщи и я прочети. И човекът се прибрал, погледнал бележката, на бележката е пишало и това ще мине. И минали 5-10 години, той си оправил живота, направил бизнес, вече имал и деца. И един ден, както си седял и се радвал на прекрасния си вече живот, си казал, леле, аз не благодарих на рибаря, качил се в колата и отишъл пак на онзи мост да търси рибаря. И огледал се, видял рибаря долу в лодката, слязал долу, помахал му от брега, рибаря излязал с лодката. Човек му казал, ти не знаеш какво се случи в моя живот, като се прибрах и като отворих тази бележка. Имам страхотен бизнес, невероятна съпруга, две деца, страхотен бизнес, финансово свободен съм, карам колата на мечтите си, имам къща никъде си. И човек, рибаря го погледна и му казал, момче, ти ме отдавна не си чел бележката. Така че, когато си даваш сметка, че когато си най-долу, няма винаги да е така. И полека-лека, нали, нещата ще отиват към по-добро, обаче ако си обграден с качествени хора, на които ти си помагал, това, вселената почва да ти връща обратно. Не е нужно да са същите хора. Аз отидох да даря кръв и това ми, нали, това ме отприщи по този начин. Мои студенти ми помогнаха, започнах работа, след това си казах, окей, как да се развия по някакъв начин. И така дойде идеята за подкаста. И всъщност това можем да направим за екосистемата. Не е лошо, че има много нови подкасти. Лошо е, ако хората имат нагласата, че от това ще изкарват пари. Защото това е грешната нагласа. Грешната нагласа за всеки бизнес е, от това ще изкарам пари. Не само за подкасти, за абсолютно всичко. Ако започваш тази идея, най-вероятно няма да изкараш достатъчно дълго, че да стигнеш изобщо до тези размисли за финансова възвръщаемост и така нататък. Аз друго искам да те питам, ти имаш 236 епизода. Кои са две истории, които на теб най-много сте направили впечатление? Две истории за успех, които ти след 236 истории си казваш, окей, тези двете са по-специални. Днешния ден, точно преди една година, пуснах един от най-слушаните епизоди на подкаста, Стелдоси Стелдосиев, учителя от Казанлък. Не мога да не го отбележа, но понеже всички, повечето хора, надявам се, че и вашите зрители знаят кой е Стелдоси Стелдосиев, учител Тео, златният учител на България. Ако не знаят, могат да слушат в сръх човека и да разберат. Пожелавам да дойде във вашето студио също, защото този човек е много, много интересен, има много интересна гледна точка за живота. Но други две истории, които хората, за които хората не знаят, не знам поради каква причина винаги се сещам за Калин Даскалов, Стопан. Значи Стопан е български книговезец. Пича създава със собственици ръце, сега вече е въвлекал и баща си, който едно време се е занимавал с бижутерство. И майка си, която също развива такъв бизнес с ръцете си, не съм точно сигурен, мисля, че плетеше някакви много интересни неща. А Стопан от библиотекарско дело, мисля, че учи, много силно се влюбва в книгите и започва да прави собствени тефтери, ръчни тефтери. И от
тръгва от там и стига до момент, в който прави кожени тефтери за хиляди евра. Да. Просто и те се продават по целия свят. И аз го питах, къде продаваш повече? В България, защото това са много скъпи, ръчно изработени неща от естествена кожа, с сребърни обкови, с скъпоценни камъни, понякога сложни в тях. И той каза, не, половината за България, половината за не, по целия свят. Тоест половината за България, което значи, че има ценители в България, които си купуват неща от него. А това момче от Плевен е впечатляващо с това, че в момента, в който решава, че ще се занимава и че прави такъв магазин в Etsy, той казва, окей, напускам работа, вече имам материали, накупил си материали. Няколко седмици седи вкъщи и прави тефтери по цял ден, яде само ориз и лук, доколкото не, това е историята в подкаста. И той не е единственият човек, който така съм чувал, че просто е живеел е просто с най-малките възможни разходи, за да може най-дълго време да прави това, което обича. И смея да твърдя, че за мен той е майстор в това, което прави. Просто отворете му Инстаграма, отворете му профила в YouTube, потърсете Стопан и ще видите за какво чудо става въпрос. А пък защо е толкова важно за мен? Защото нали, живеем в дигиталната ера. И всички са в Инстаграм и са инфлуенсъри, пък този човек говори за ръце, за кожа, за книги, за писмо, има послания много дълбоки. Много е впечатляващо. Точно това ще я те питам сега. Много собствените на бизнес идват при тебе да разкажат за техния път. Очевидно е сега, че много създатели на дигитални продукти също са много доста успешни хора, но също време пък има и такива хора, които правят аналогови неща, стари неща, връщат се към основни традиции, към занаяти и така нататък. На какво го даваш това? На какво го даваш това за връщане към старото на някаква степен? На това да докоснеш материала, а не да се занимаваш с нули единици постоянно. Ами на това, че сега хората са по-свободни да могат да нещата, които правят, да достигат до други хора. Посредством тези дигитални технологии. Тоест, ако ние с теб започнем сега да правим, не занимаваме с гранчарство, например, имаме Instagram и YouTube и Facebook, в който можем да споделим какво правим и това да достигне хиляди хора по целия свят. Нали, Banksy щеше да е Banksy, ако нямаше social media и социалните мрежи и те да показват нещата, които той е създал. Абсолютно. Така че ние можем да правим хубавото на, поне моята гледна точка е, че хубавото на настоящото време възможността много хора да разберат за нас. Ако едно време ти си бил в едно малко село до, примерно, до Велико Търново или до Варна, най-много няколко души, които те познават да разберат за теб. От останалостта да се предаде това, че от останалостта е много, много устойчив, но много бавен начин за разпространение на информация. Но пък с дигиталния маркетинг, дигиталните технологии, просто пускаш един лайв във Facebook и започваш да твориш. И хиляди хора по целия свят могат да виждат това, което ти твориш. И само да ти кажа, че те не идват в подкаста, аз ги каня, защото е много важно да каниш правилните хора, тъй като трябва да има някаква цетка. Ние сме отговорни, това е нещо, което примерно за мен е много важно, да съм отговорен, да знам, че човек, който дойде, ще каже неща, които няма да навредят на моята аудитория. И съответно няма да ме запоставят мен като човек, който го е поканил да говори. Как се подсигуряваш за такова нещо? Правя си личен разговор с човека, за да мога да се. Да, абсолютно предварителен, за да мога да съм сигурен, че той е моят човек. Тъй като разбирате, че това е много силен така инструмент за влияние, медиите са, включително и подкастите започват да бъдат и доста често получавам съобщения от различни комуникационни агенции, защото техните клиенти са невероятни свърхчовеци. И аз трябва да се уверя, защото нали, тук разбирам как работи бизнеса и как това им е работа, обаче същевременно свърхчовекът не дава платени участия. А пък това е така, нали, няма бизнес логика в него, но има логика от гледна точка на това, че аз не го правя за да имам 230 епизода, аз го правя за да имам безкраен брой епизоди. Тоест аз искам това да го правя до края на живота си. Основната мотивация на много създатели на подкаст всъщност е лично за тях този епизод да е полезен, ценен и интересен по някакъв начин. Предполагам, че и при тебе първите ти 236 госта са точно по тая линия. Всъщност, чрез твоето личностно развитие да дадеш нещо друго и на аудиторията. Така ли? Ами, да, но може би да кажем, че подкаста върви в фази. При мен въпросите, които аз задавам, са свързани с нещата, които на мен са ми интересни. И така правя разговора един вид истински между мен и моя гост. Както вие сега, момчета, ми задавате нещата, които на вас са ви интересни, по същия начин правя и аз. Аз не се опитвам да си представя какво моята аудитория би искала да
да попитам госта, освен определени въпроси, които са, примерно, кои са хората, които теб те вдъхновяват. Или кои са книгите, които би препоръчал на хората, които ни слушат и които си заслужават да бъдат прочетени. И съответно, така разговорът става наистина непринуден, неподправен и може да отиде в тотално неочаквана посока. Може да забием в нещо свързано с наука или пък с храна, или нещо, което е много интересно, за този човек очевидно го пали. Просто трябва да слушаш внимателно. Това е една от заблудите, които, примерно, хората, които искат да правят подкасти в формата на интервю, си мислят, че те трябва да звучат много добре. Никой не се хареса как звучи. Да. Абсолютно, това е абсурдно. Второ, имаш нужда от опит, за да имаш дикцията, която е хубаво да имаш, за да звучиш като, нали, нормален човек и хората да им е приятно да те слушат и да няма запецвания, паразитни думи и така нататък. И последно, ти трябва да имаш искрен интерес към този човек. При мен това е, нали, този контакт между мен и моя гост е една от основните причини изобщо да го има свръх човека и да не съм се отказал, защото това е една от най-съществените ползи, които аз получавам. Има хора, които бих казал, какво толкова ти познаваш 230 души. Ако утре подкаста замре, ако интернет спре, ако няма подкаст вече, аз няма как да го правя и се свържа с тези 250 души и да кажем, че 5% от тях ми дадат предложение за работа и 5% от 250 са 12,5 човека, да кажем, че 12 души да ми направят предложение за работа. Аз от тук до края на живота си, освен ако не направя някаква страшна глупост, например да вляза в политиката, нали, най-вероятно няма да остана, нали, гладен. Да. И това е важно за мен. В смисъл, хората не си дават сметка, че именно контактите с другите хора е това, което прави нещата устойчиви и стабилни. Както преди малко си говорихме. Аз ви помагам, вие ми помагате, вие ще помогнете още някой друг. Аз ще помогна на още някой друг, те помежду си ще си помогнат и така ние изграждаме една по-стабилна мрежа и не мога да разбера, има доста така ниши, в които хората са много, как да кажа, конкурентни по лош начин, вместо да са конкурентни по добър начин, си кажат, леле, виж Цецо Орлин колко як гост са поканили, чакай сега ще се опитам да разбера повече за него и като мине примерно няколко месеца да го поканя и аз да надградим този разговор или пък виж каква техника са използвали, виж какво лого, нали, интро, лого са сложили. Еми, защо не? Никой няма да ти откаже помощ, ако я поискаш. Хората сме социални животинки, това е истината. Ние сме и тази пандемия, ако не го доказва, какво? Да, факт. Понеже сме в здравна телевизия, мен ми е интересно, открил ли си ти някаква връзка между мотивацията на един човек, когато си задава някаква цел в живота и физическото му здраве? Има ли някакъв такъв паралел между това, което се случва в главата ти и увереността ти за нещо и начина, по който се чувстваш? Интересен въпрос. Може би, не знам, аз винаги съм го... Малко е такъв на ръба на судонауката. Аз винаги съм, винаги съм го разглеждал от обратно. Погрежи се за себе си и след това ти ще имаш увереността да правиш много повече неща. Така беше и моята промяна, тъй като хората сигурно не знаят, но аз също занимавам с фитнес, помагам на хора с ненормално тегло да изградят качествени навици, нали? А не да си купуват добавчици. Нали? В смисъл, това е много важно за мен. Хората трябва да си дадат сметка, че четирите основни стълба на доброто здраве са нали, физическа активност, тук не говорим само за тренировки, ами за активност, за движение, хранене, сън и стрес. Нали? И ако хората осъзнато мислят на тези четири теми, дори само осъзнатото мислене и по-добрите избори би могло да им донесе по-добро здраве. Би ли добавил към това усещане за смисъл? Ами то, може би усещането за смисъл е това да се погрижиш за здравето си, за тялото си. В смисъл, ти ако не се чувстваш, че не ти е добре, ти не би предприел промяна в живота си. Което гледаш на здравето като една основа, която трябва да е стабилна, за да може да се надгражда мотивация, смисъл и така нататък. Аз съм съгласен, по-скоро си задавам въпроса дали не би било по-лесно за някои хора да им кажеш направи това за здравето си, защото по този начин можеш да стигнеш до децата си, да прекараш повече време с децата си, ако това е тяхната цел. Или ако си здрав, можеш да работиш по-дълго работата, която е важна за теб и обичаш. Смятам, че за много по-малко хора може да е самоцел това да си здрав. Има такъв тип хора, спортисти, атлети, изобщо треньори, хора, които занимават научно с спорт или с хранене. Но повечето хора сякаш ми се струва, че трябва да им дадеш това като стълбичка към това, което наистина искат. По-скоро бих приложил нещо, което терапевтите правят, нали, психотерапевтите, да ти зададат въпроси и да не карат ти сам да го осъзнаеш. Тоест, защо е важно за теб да бъдеш здрава? Да. За да дам пример на децата си.
Абсолютно. Защото когато ти не го осъзнаваш, ти не го разбираш това нещо, ти не можеш да направиш промяна в живота си. Все едно аз да дойда и ти кажа, Орлине, не е добре да пушиш. Да. И ти си такъв, ти пък ще ми кажеш. Не, това е конфронтация. Точно. Тоест, само е. Човека, който идва и ти дава този акъл, той може би има тази осъзнатост да го знае това нещо, но ти дали ще го възприемеш, това зависи от много неща, които той няма как да знае. И човек, който дава съвет, е хубаво да подходи с емпатия и да разбере преди да бъде разбран. Тоест да разбере този човек не защо не се грижи за себе си, за да дава добър пример на децата си, а какво му пречи да се грижи за себе си в момента. Кои са нещата, които го притесняват, за да избира по-лесното хранене или бездействието, или летаргията, или телевизора пред разходката в парк. Mm. И тогава, когато ти разбереш, задавайки въпроси, тогава можеш да кажеш как искаш твоите деца да те виждат един ден. И това да бъде просто... То дори аз мисля, че това е пак лекия вариант. По-реалистичният вариант е искаш ли да остарееш с децата си. Не толкова как те виждат, не толкова примера, да, това е вярно, някои хора си задават тия въпроси, как ли изглеждам отстрани, но по-директният въпрос е дали искаш да бъдеш на 60, на 70, на 50, да бъдеш healthy, да се чувстваш добре и да можеш да виждаш децата си около себе си, да сте на едно физическо ниво, а не да си гробна. Да, но самият такъв въпрос е доста така, никой не знае дали утре ще ни има или няма да ни има. По-скоро нещата, които носят дискомфорт, са нещата, които носят дискомфорт сега в този настоящия момент. Mm. И аз не съм родител, но, например, моята промяна към едно по-здраво тяло и осъзнато хранене, движение изобщо, започна с моя най-голям страх на 27 години, че ще се превърна в чичко на 30 години. Това беше най-големия страх. В смисъл, просто виждах се такъв и знаех, че вечер изпивам 2-3 бири, не ми пука изобщо какво ям, ама аз вече не съм на 20, аз наближавам 30-те. Нямах и работа и малко след това вече, след като започнах работа, започнах да събирам средства и да знам, че трябва да инвестирам в тялото си. И тогава срещнах Лазар, всъщност, който много ми помогна да взимам тези решения в живота си, но в NLP има една нова концепция, че има една метапрограма, казва се мотивация. И в тази мотивация или е от, или е към. Тя е контекстуална, разбира се, в различни неща може да има различен тип мотивация, но в здравето при мен е определено е страх от. Страха от това да съм, да дам лош пример, един ден на децата си, да не съм здрав, силен, да не мога да защитя семейството си, да не мога да защитя годеницата си, да не мога да защитя себе си, не че съм някакъв много агресивен човек, но поне да се чувствам физически силен, да мога да избягам или да се защитя, ако е необходимо. Да. И да не просто да. Нали, не е нужно. За мен плочките не са самоцел, например, че тук това става много така важно. Ами за мен е важно аз да се чувствам силен, отпочинал, енергичен и да мога да правя нещата, които обичам. Да. И тялото ми трябва да ми помогне с тези неща. Точно пак някакъв смисъл те води. Ами смисъл е да бъда. За мен, между другото, аз имам едно утвърждение, едно единствено утвърждение, и то завършва, аз съм пример. Тоест за мен е важно да съм пример. Да. И то да съм пример, защото искам, когато хората ме видят и си кажат, леле, спомниш си това с духовното момченце, което беше зубър и само гонеше топката и беше супер слабичко. Аз бях супер, супер слабичък, бях супер клющав. Аз съм си виждал снимките на 22-3 години в университета. Мен тениската ми стоеше като пирон в кисело мляко, ми стоеше ръката вътре в тениската. Беше абсурдно. Не говорим за някакви огромни ръце. Говорим просто да можеш да се набереш. Да направиш лицеви опори и така нататък. Но тук е много лесно да спреш до едно ниво, да си кажеш, ето аз съм си дал тази цел, тренирам в момента, движа се също време, другите неща ми върват, но какво те мотивира да пробваш, ето примерно на 30 години започнеш да тренираш жиу-джитсу, което някакви мъжете мачкат там на 30 години. До 32. До 32, окей. Да почнеш, ето сега наскоро разбрах, че започвам да тичаш, което нали, до сега не си тичал. Какво те кара да пробваш пак нови неща, което лесно можеш да сидиш на основата, която ти е фитнеса, примерно? Аз съм супер любопитен и всъщност да, фитнесът ти дава основата, ама той фитнесът какво прави за теб? Той ти нали, развива ти мускулатурата, т.е. тялото ти може да изгаря повече калории, т.е. ти може да се храниш с повече храна относително, спрямо това дали продължаваш да се движиш или не. И когато имаш по-такова поддържано тяло, ти можеш да правиш всичко, което поискаш. Защото аз имам един клиент, с който съм работил, който за него беше изключително нещастно и супер такъв сериозен емоционален
вътрешен такъв негативен диалог, че не може да кара колело с детето си. Или че не може да скачи на сърфа за детето си. И комбинацията от моето, мен ме е страх от, нали? Аз просто мисля, че за мен лично аз съм се погрижил за себе си. И бих искал и другите хора да могат да правят физически неща, дали сами, дали с децата си, дали да карат ски, примерно болят ме колената, човек обожава да кара ски, но болят ме колената. Еми добре, започни да ходиш на фитнес. Да. Започни да укрепваш мускулатурата на краката си, така че коленете ти да не носят цялата тежест от това каране. Да ги носят бедрата, пръстите, по същия начин и с бягането. Но бягането също може да помогне, не е нужда да бягаш през цялото време, бягаш, ходиш, колкото можеш. Просто се запознах с Жоро Станев от Петка Мърън и той е много як и скоро ще имаме епизоди с него. Дори мисля, че бихме рекорда за най-дълъг подкаст. Но аз да се върна на отговор е, че съм любопитен и винаги ще бъда любопитен. Аз непрекъснато искам да научавам нови неща. В джуджицуто непрекъснато разсъждавам, добре, сега тази позиция е много яка, ама тук има една още по-яка позиция. Да. Примерно сега тук съм научил една гилотина, ама дарш чок е много готино нещо. Просто моят начин на мислене винаги е как да науча още нещо. Още нещо малко, да развия, да подобря. И може би това е нещо, което винаги съм носил, но не съм дал сметка колко е важно и колко много ме бута напред. То е стремеж към едно развитие, а не просто тук съм си, добре си, ми няма да излизам, няма да правя повече. Аз, нали, примерно 50 лицеви опори, няма нужда да са 51. Що ако е 51, може да стане 52, може и 53. И това е нещо, което... Не знам защо другите нямат, аз не мога да отговоря, но мога да ти кажа, че всеки един момент, в който не ставам малко по-добър от себе си от вчера, аз не опитвам се да не се сравнявам с другите хора, да, понякога е трудно за конкретни неща, които я искам да карам Панамера, например, но някой ден може би ще карам Панамера, нали? Ако си върши добре работата и съответно говоря, помагам на хората достатъчно, за да те да ми се отплатят по такъв начин и аз да мога да генерирам такива средства. Що не? Абе, има една много хубава поговорка. По-добре е да направиш нещо, отколкото да направиш нищо. И мисля, че ти си един човек, който прави много неща и това е супер. Благодарим ти много за това гостуване. Слушайте Свръхчовека, Георги Ненов, на гости ни е. Отдолу ще намерите вероятно линкове, информация и всичко останало. Това беше 180 градуса. Останете с програмата на COP Health TV.